моите приятели и любители на стрелбата. В днешния зимен ден използваме възможността да стреляме с 22LR. Намираме се на Ранчо Вакеро. И сега посредством данни от балистичен калкулатор Стрелок ще стреляме цели до 287 метра. Сложили сме едно устройство, което ще ни позволи да ви представим какво виждате, какво виждаме и ние вътре в оптиката, за да се насладите на стрелбата. Първата цел е гонг 10 см на 100 метра. Дава 2,7 мила. Хит. Следващата цел е лисича глава на 150 метра с корекции 5 мила. Хит. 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 Следващата дистанция е 200 метра и стреляме също по лисича глава на корекция 9 мила. Хит. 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 Следващата дистанция, понеже не свършва скалата, дава 15 мила и 5. Затова навъртаме 5 мила и 5 от барабана на оптиката. Даваме го тук. И стреляме с скалата, като я слагаме в най-долната част. Хит. Хит. Ако ви харесват видеята, които правиме, може да се абонирате на канала и да харесате страниците. До нови срещи!